И тази година, в края на месец ноември, годишната среща на Националната асоциация на зърнопроизводителите събра в Пловдив елита на земеделската общност у нас, представители на администрацията, гости от Европейската комисия и водещите фирми в агросектора. Изданието винаги е било полезно за производителите. Аз вчера в приветствието си казах, че това издание няма аналог в нашата страна по отношение на такъв форум. Първият ден премина много добре. Връчихме стипендията Иван Генчев. Също така се проведе една много добра дискусия с Министерството на земеделието и храните. Участието на министър Порожанов за самия семинар, участието на господин Живков. Беше дадена информация за предстоящи плащания към фермерите по СЕБ, ставка акциза на горивото. Факт е и вечерта, когато беше нашия рожден ден. В първия ден на семинара Тасос Ханиотис, директор на дирекция стратегии, опростяване и анализ на политики към Европейската комисия, представи позицията на Европейската комисия относно общата селскостопанска политика след 2020 година. Мисля, че се получи най-малко добро информиране на аудиторията относно какво се случва с проектите на регламенти за новата обща селско-стопанска политика. Залата беше пълна. Определено и въпросите, които бяха зададени, бяха точно на място, което показва, че хората, нали, следят с много голям желание всичко и интереса, и то просто си им удря в техния бизнес и е нормално да го следят. Акцентите по новото предложение на комисията, както и колегите от Унгария и Чехия разказаха, и ние, т.е. ние минахме по абсолютно всички нови моменти като обсъждане, но определено акцентът е върху тавана на плащанията, това най-много ги касае, намаления бюджет за земеделието, прехвърлянето на средствата, новата зелена инфраструктура, младия фермер, много важна тема, как точно да се подпомагат, размера на преразпределителното плащане. Своята позиция за бъдещата ОСП сподели и Пауло Голвея от Копа и Коджека. Силна беше и презентационната част на семинара. В нея се включиха водещи фирми в агросектора като BASF, Bayer, Syngenta, Corteva AgriScience, Ecofol, Lebozol и други. Друг акцент по време на двудневния семинар беше представянето на земеделските камари от Чешката република и Унгария. Какво представлявате като структура, как се взимат решенията и как действат при определени проблеми, заедно с държавата. Как е структурирана свързаността им с държавата, информираността им, защото при нас това се оказва проблем. За да стигнем ние, до кой и какво преговаря в Брюксел, някъде се къса нишката. И в този аспект искаме да кажем, че като национална асоциация ние искаме Министерството на земеделието да изгради едно звено в самото министерство, което да знаем по всяко време. Когато отидем на едни преговори, за какво ще преговаряме предварително. Предварително, не като е факт всичко вече, за какво ще се ходи да се преговаря, да знаят нашето мнение, наше становище, как то стои на практика, реално. И после да имаме обратна връзка, какво е защитено и какво е прието на тези комисии. Гости по темата бяха Зденек Ян Дейсек, председател на Селскостопанска камара на Чехия и директорът в международни отношения и търговия на Унгарската земеделска камара Бела Кочи. По време на срещата беше направен и обзор на зърнените пазари за 2018 и 2019 година и предизвикателствата пред зърнопроизводителите в България. Друга презентация засегна темата за иновациите в земеделието. Европейския съюз и в момента подпомага внедряването на иновациите на ниво стопанство, не по принцип, не научно-развойна дейност, а чисто практически, чрез така наречените оперативни групи, т.е. сътрудничество между различни заинтересовани, зависимост от иновацията, която има нужда земеделския стопанин. Няма ли нужда на някой фермер, няма каква иновация въобще да говорим. Така че това стана ясно според мен и стана ясно, че в следващия програмен период тази политика за подкрепа на иновациите ще продължи, така е заложено и в проекта на регламент. И другото, което е много сериозен акцент, е дигиталните иновации, като част от всички иновации, трябва да намерят своето място в новите стратегически планове, които бих трябвало да напишем, и наистина да могат много бързо
нашите фермери да ги внедрят, за да си повишат печалбата и продуктивността на стопанството. Аграрният университет в Пловдив също се включи в семинара с лекции по въпросите за обучението, науката и бизнеса. Участващите фирми имаха и свои щандове, където земеделците можеха да научат повече за най-актуалните им технологии и продукти.